Скъпи приятели, добре дошли в моята кухня, от моята кухня в вашата кухня. Добре дошли на моя YouTube канал. Днес имам една страхотна рецепта за вас. Лесна, обаче е първият път, за който аз тази рецепта я пускам на какъвто и да било език. Тази рецепта до сега е била голяма тайна, няма е в нито една от моите книги, в нито един от моите ресторанти. И трябва да ви кажа, че е наистина много специална рецепта. Защо? Защото за мен е най-важното нещо, когато правя кексови, торти, сладки неща, сладкиши, когато правя, трябва да са беззахарни. Или много малко захар да имам. Даже ако мога да избягна бялата захар, рафинираната захар, това ми е най-любимият трик. Ще ви представя моята любима рецепта, нарича се Glorious Loaf. Glorious Paleo Loaf. Така че това е рецепта, в която използвам неща, които са в природата. Имам само един животински продукт тук, които са яйцата. Без яйцата, ако искате да ги замените с флакс яйце, яйце флакс екс се казва, или яйце от ленено семе, може да ви стане също веганов вариант. Но нека да започваме. Рецептата е много симплистична, много лесна. Не се стряскайте, че има толкова много съставки. Защо? Защото принципа и метода са толкова лесни. И така, започваме с нашият, на български ще нареча, на английски glorious се превежда на български като славен, прославен. И за мен няма проблем да я нареча прославна палео торта. Само, че ще си я направя в тази форма. Защо? Защото от една страна хем е като десерт, а от друга страна хем е като солено ястие. Например, как обичам аз да го консумирам този лоуф или този кекс, нека да наречем кекс, нека да го наречем прославен палео кекс. Ето, намерихме му точната дума. Сега, преди да започна, не забравяйте да се абонирате за моя YouTube канал, натиснете копчето subscribe и камбанката, за да сме заедно за по-дълго време и за да може да си обменяме информация. За мен е много важно вашия коментар, вашето мнение. Искам да знам какво вие искате да видите. Искам да знам как сте го сготвили, защото това за едно дете, да го сложиш в обядната кутийка на едно дете е разкош. Защо? Нито има захар, нито има брашно. Това е кекс, който е безглутенов и беззахарен. Основните съставки са следните. Имаме три големи яйца, канела, кленов сироп. Сега, мед може да ползвате, но аз не съм любителка да затопля меда на висока температура. Така че с кленов сироп за мен това най-много работи. И трябва да ви кажа, че рецептът става чудесна. Значи вместо захар слагаме кленов сироп. Хубаво качество зехтин. Тук имаме сода бикарбонат. Имаме също бакпулвер, имаме една лъжица и половина царевично брашно и ето тук имаме бадемово брашно или много ситно натрошени бадеми, български хубави бадеми. Имаме също орехи и ако не може да намерите този вид люспи на кокос, който аз ги обичам, защото има такъв кранч, има хубава текстура. Използвайте си дребно така ситно натрошение от кокос. А имаме също портокалова кора, лимонов сок, малко сол. Сега тиквените семки са много важни. Съдържат много магнезий и са чудесен снак за деца. Много ви моля, вместо да си купуват разни сладки захарни изделия, давайте им това за училище, защото наистина е хубаво и за мозък и така нататък. Сега, какво ще направим? В рецептата първите 11 съставки, когато я четете надолу, трябва да добавите в тази купа, за да ги разбием добре. Сега, първо слагам яйцата. Три яйца. Ще ги добавя тук. Както казах, яйцата трябва да са с тайна температура. И сега какво ще направя? Ще си добавя кленовия сироп вместо захар и ще почна да ги разбивам. Изчакам да се разбие малко, така да стане, да хвани малко така, нали, тежест, да има малко текстура хубава, защото все пак вие виждате, това е кекс без брашно. И няма да е много лесно да е така, нали, здрав, хубав, а в същото време ще се окаже, може би, най-хубавия кекс, който сте правили. Както ви казах, той е чудесен като снак, чудесен е като десерт, а е страхотен сутрин като тост.
Аз правя по 2-3 и ги замразявам. И като ги извада, ги режа на доста дебели 2-3 см парчета, правя ги в тоста с кленово масло, кленов сироп масло. И става вау! Сега ще си добавя и другите съставки, всичките една по една. Малко ще спърза момент да си добавя брашното от царевица, защото не искам да ми се разсвърчи навсякъде, разбирате ли? Ето. Бакпулвера и той влиза. Сода бикарбонат и тя. Много малко сол съм сложила, просто една четвърт лъжичка, защото трябва да го има този вкус. Ето и канелата и тя влиза тука. Сега ще го въртна малко, леко, така да се разбие добре. Докато това става... О, забравих основната съставка да ви покажа, бе, Боже мой! Настъргани моркови! Трябва да имате настъргани моркови на всяка цена. Сега, тези настъргани моркови съм изложила във вода, но сега ще ги прецеда. Опа! И сега добавяме и брашното от ядки, от бадем. Аз не съм опитвала с друго, защото с бадемовото брашно най-много ми върви на мен и най-много ми харесва. След това около една лъжица лимонов сок. Окей, това е достатъчно. Добавяме го и него. И какво ще направя сега? Ще се настържа хубава пресна кора от портокал. Всички тези вкусови, този зест, тази красота, това е супер здравословен кекс. Супер. Въобще не знам защо на вас ви трябва да се правите тежки кексови, които са пълни с глутен, да речем. Аз сега, например, нямам алергия към глутен, но гледам да ям по-безглутенови неща. Опитайте тази рецепта. Вижте как ще се справите. Вижте, че са съставки, които съвсем са намеруеми, не са скъпи. И трябва да ви кажа, уф. Знаете как мирише портокалвата кора, нали? Окей, продължавам. Сега ще се процеда морковите. Опа. И ето ги. Това са ми морковите. Я да видим какво става сега тук. Да, това е. Значи, това ни е основата на нашия кекс. Какво ще направим сега? Продължаваме да работим в същата купа. Смесата ни е вече почти готова. А, забравих да ви кажа, също не забравяйте да си затоплите фурната на 170 градуса. Окей? Подгответе си една тавичка, е такава, в същия този размер. С малко оливио, с малко зехтин съм си я така намазала и съм сложила едно парче хартия за печене. Окей? Опа! Сега, в рецептата ми също влиза половин настъргана ябълка. Аз ще настържа пред вас, защото не искам да... Ако ябълката е настъргана предварително, ви знаете, тя се обезцветява. Ама аз съм доста така щедричка. Тая малка ябълка, така горе-долу ще я свърша цялата, да ви кажа. Ето. Мисля, че сме готови. Да, разкушно тия. Сега морковите са ми вече настъргани. Ето ги и тях. Добавям ги. Хубаво си ги, всичките си ги слагам. Ето, това има сочността на морковата торта, но е с много малко олио. И трябва да ви кажа, че няма захар. За мен това е безценно. Добавим си също и кокоса. Ако не може да намерите, но в България съм виждала има, ако не може да намерите точно този вид кокос, използвайте кокоса, който е... Стърготините от кокос, които ги знаете.
И ето, слагам си и много хубав български орех, се добавям и го разбърквам много добре. Опа! Уха е невероятно. То може да се яде даже и сурово, да ви кажа, макар че има три сурови яйца, но те пък са био яйца. Но сега няма го едем сурово, естествено. Сега, за тиквените семки ще ви покажа какво ще направим. Готова съм и сега вече ще си ги подреда в... Ще си го изсипа в талерката тук, в тавичката, приготвената ми тавичка. Ето. Лелей, каква вкуснотия. Това за децата ми, за внучката ми го правя редовно. Тя ни дава да еде никва захар. Ние творим навиците на нашите деца от много ранна възраст. Така че определено, като направиш нещо, което е много вкусно и много здравословно, но няма захар, защото другото нещо при захарта е, че захарта, бялата захар е като... като дрога. Ти просто се пристрастяваш към нея. Отгоре какво правя? Поставям от тиквените семки. Е така. И сега съм готова да го поставя във фурната. Вижте колко е лесно. Ама колко е лесно. Обаче, едно нещо трябва да разберете. Поставям го във фурната. Първите 20 минути искам да ми е покрито. Защото неща да ми е прекалено изпечено. Окей? Отиваме във фурната. По средата, 170 градуса, ето, изчакваме 180, към 20-25 минути, след около 20 минути аз ще го проверя, ще го извадя да видя как става и махам фолиото и му давам около 10 минути да се запече и отгоре, така да стане златисто кафявичко. Чао за сега! Не забравяйте да се абонирате YouTube, Силвена Роу, натиснете бутона Subscribe и камбанката. Оставяйте ми вашите коментари, вашите предложения, споделяйте вашите успехи и неуспехи, защото виждате, работа го е така, както ми дойде, така го правя, не се притеснявам, и ме знаете каквото си го мисля, е така от езика ми пада надолу. Така че оставам много ваша от моята кухня във вашата кухня. Ще се върна след около 15-20 минути да видим как върви този кекс. Чао за сега! 20 минути във фурната на 170 градуса. Айде сега да видим докъде сме стигнали с нашия великолепен, прославен палио кекс. Еми, наричам ги тези думи, защото наистина казваме, това е нещо страхотно. Окей. Затварям фурната. Залитам. И искам да видя сега каква е ситуацията. Сега не е готов още. Трябват ни още едно 15-20 минути поне. Вау! Погледнете каква красота имаме тук. Идеята е да се изпече възможно най-добре, без да препичаме отгоре. Виждате ли за какво става дума? Уха е на такива вкусноти. И сега отивам да си го поставя без покритието във фурната, за поне още едно 15 минути. 15 до 20 минути, зависи от вашата фурна. Но вече аз мога да си го наблюдавам, защото 3 четвърти е изпечен. След 15 минути да видим финалния резултат. Don't do this at home! Не правете това нещо вкъщи, не го правете, ще се счупите фурната. Леле, каква комедия е тука. Сега, вече, дай да видим как е. Чудесно излиза, готово е. Сега, какво ще направя? Ще го оставя да изтине натурално. И след няколко минутки, като изтинало, ще го нарежем и ще си го хапнем заедно. Но погледнете каква красота, каква текстура, какви цветове. Ухания, невероятни. Запомнете, това е великолепният палио кекс за сега.